Стотици служители на МВР, надзиратели в затвора и военни от цялата страна на протест в София. Причината – подготвеното решение за отнемане на ранното им пенсиониране. Петър Нанев с подробностите. Добър вечер, Пепи. Здравейте от триъгълника на властта в столицата, където всъщност приключи шествието на недоволните униформени. И тъй като те нямат право на ефективна стачка, изразиха шумно своето несъгласие с готвената пенсионна реформа и липсата на диалог и прозрачност с подготвените, с хората, които подготвят промените. Протестиращите също така за пореден път поискаха и оставката на Йордан Христосков. Този път и заради обидни квалификации на социалният министър под техен адрес. Възгласи по адрес на социалния министър, провокирани от реакцията му срещу недоволството за промяната при пенсиониране. Тази заплаха за оставка притеснява ли? Вижте, има ли такава? Комично си, комично си. Това не са хората, които могат да ми поискат оставки. Аз се чувствам, че не държи да разговарям с тях за оставката си. Думите на Йордан Христосков дадоха повод на протестиращите да сложат червени носове като на клоуните. Ние не сме просто човешки ресурс. Ние сме граждани и това, че сме тук, го доказва. Симона работи в гранична полиция, не е оперативен служител. И нейните искания не се различават от тези на колегите й. Симона, смятате ли, че хора като вас спокойно могат да си вършат работата и на 50 годишна, и на 60 годишна възраст, а хора, които са на улицата по протести, по митинги, по футболни срещи, по пожари, те трябва да са в друга категория пенсиониране, а не като вас. Може да се помисли за такова нещо наистина, но към момента, както виждате, това, което искат да направят, имат огромното желание да направят, засяга абсолютно всички служители. Нека не забравяме, че такива като мен, които сме в административната част на Министерството, ние сме там, защото ги има останалите колеги. А останалите колеги са хора като Драгомир Краев, пенсиониран полицай с 22 години стаж. Няма полицай, който да не е премръзнал, да е наспан или без стрес. Няма такъв полицай. Това са трите основни фактора, които винаги тежат на полицая. Бившия полицай признава, че с прехвърлянето на 40-те службата започва да тежи. И при една гонка на пътя, например, само натрупаният опит не стига. Средната възраст за пенсиониране в системата сега е 50 години. За сравнение, всички работещи извън категориите на тежкия труд се пенсионират при малко над 60 годишна възраст. И днес от Социалното министерство отново съобщиха, че финалното решение за пенсионната реформа ще бъде взето от следващата власт и потвърдиха, че експертите в съвета ще настояват, ако ранното пенсиониране бъде премахнато, то да има преходен период между 3 и 5 години, при които старите правила за пенсиониране да въжат. Петър Нанев за протеста на служители в сигурността. Благодарим.